Здравейте! Искам да поставя въпроса: какво е да си човек? Аз човек ли съм? Това е въпрос, който всеки от нас би могъл да си го постави във всеки момент. Идвал ли ви в акъла някога такъв един въпрос? Да се запиташ сам: аз човек ли съм? Какво означава да си човек? Това е един въпрос, по който може да се говори с часове. Аз нямам такова намерение, нито пък сега ще ви разказвам подробности, идеи за човека, които съществуват. Това е нещо, което всеки може сам да разучи, стига да се заинтересува. Обаче има ли смисъл да поставям такъв въпрос? Аз човек ли съм? Разбира се, че си човек, така ли? От какво се разбира? Как така да се разбира? Къде е доказано, че аз съм човек? Мога ли да съм сигурен, да съм убеден в това нещо? Виждате колко е коварен този въпрос. Това, че мога да говоря, да мисля, да пиша, да се изказвам, да търся, да си поставям цели, да работя, да живея ето в дом, да се стрема да имам такива човешки неща. Кои са истински човешките неща? А няма ли възможност, въобразявайки си, че съм човек, или смятайки, че съм човек, в същото време да се окаже, че вече не съм човек, че съм загубил онова най-важно човешко нещо, което благодарение на което аз с право мога да смятам себе си, че съм човек, и да съм се обезчовечил? Има ли такава опасност да се обезчовечиш? Ето пред нас е изображение на Давид. Защо съм го сложил? Ами защото ето това е примерно едно произведение на изкуството, в което показва какво е човекът. Да го възприемем зрително човек. И се кажете, това е пък всъщност мъжът. Мъжът, човекът, знаете на много езици, човек и мъж, думата е една и съща. Няма никакво значение пола в случая, дали жена сме поставили или не. Да си жена, да си мъж, това са други теми, които са много важни. Ми благодаря ви за вниманието. Това исках да ви поставя въпрос. Аз човек ли съм? Замислял ли съм се? Има ли смисъл да мисля? И кое е това, което ме прави човек? До нови срещи!